Това е втори епизод. Преди малко... Господин Марк Меринджи. Ето този човек спря камерата, пусна камерата. Как се казва? Кой? Майка. Защо иска? Искам да... Чуч се казва Чакайте сега. О, Петя! Аз вчера на магистрата чак да има. Защо така говорите за жената? Какво ви е направил? Тя е на Майка вас, ми се майка. казва Петя. И как се казва? И сега? Чакайте малко сега говоря с този син. Това момче. Какво искате да кажете? Този пидрас тати има много пари. Пари има, само за хо, за превръзки на мама няма. Толкова Вие в цикъл ли сте? С кварталия вързахме. Толкова богат беше той, че няма пари за хляб да иде с мама. Вижте какво ще ви кажа. Този пидорас гей нещастник. Този пидорас нещастник. От колко дена ми идва на вратата. Една стотинка ни носи вкъщи. Моля ви се, моля ви се. Пиян, помиришете му устата, ама Кой ще съм прибади пиян, в ама? дни. Курво, кой съм пиян? Опа. Коли сте я? Господине, до преди малко не бяхте пиян, стига се правилно пиян. Моля ви се, Аз трябва да пиян. добре, така. Вие имате ли да запомните, моля ви се, господине, стойте долу и се успомните. Аз съм тъбушнах. Я сега ли какво ли са преди? Моля ви се. Без агресия, без агресия. Стойте долу, господине, стойте. Господине, елате тука, какво правите там? Чакай за полицията, курва мърсо, добре за мъкунане, кама да не. Моля ви се, стойте долу. Аз спирам на спалнята да се спа просто. Ма моля ви се, правим ли клип? Няма спалня, тихо. Десна на На курвата. дървата спи. Тягай бе камерите. На това дърва ли? Не е спалня! Нов модел. На това не е ли дъски? Не е ли дъски? Не! Ай, камерджия, покажете го. Бащата беше прав. Тя учи него. Моля ли се, ама защо правите така? Ей! Баща ти беше прав. Стипи се, правие на бащите. Както те е срамота, така си ме горе да мъкам го. Нали майка друга ма направи? Мангал. Значи сега почвате да говорите на женски род. Ти бе, чурка! Худа мълчи чурка, бе, ти му Ония ден. Този ска няма чурка. Вижте, господине. Тате, то Ония ден, как станах да се иба с сисмата, той нищо не ми каза. Ама, че... Да, просто нямам се да се споря. Ама моля ви се, в момента цяла да сайдем, бе! България да гледа станете. Не! Това е зона на скъпани. Ама вие не бяхте скарани. Бягай! Не дейте, моля ви се. Иде така. Така. Това ли е всичко, което искате да ми кажете? Какво правите ви тук? Това беше вярно. Покажи ги камера. Това беше вярно. Ти спиш с майка ти. Мърло, елам тук. Ти бабпутко, ти майне. Защо? Идей. Ще извикам баща ти. Господине, кажете нещо на сина ви. Дай долу, да идеш вайна. Добре. Колата ще ме бръсне. Мама, това е педагогровен, ко се нещо? Кола е това бръсне? Да каже нещо. Да, госпожо, какво искате да кажете? Тати, тук да и да се мама. Чакайте малко, после. Чакайте да... Събуди се, бе. Събуди само, госпожо. Ставай, мамастро! Моля ви се, не дейте така. Не дейте така. Обувката на тайвам. Обувката. Чакай, майка ти си пишете на майка ти. Това аз помагам ти да станеш ти. Чакай малко. От колко време? От колко време? Такова курва. Там се бие майка. От колко време? Колко време? Идейте. Синът ви се плаши. Плачи. Идейте така. Госпожо.
От колко време? Са някакви плачи. Абе да плачи, си ти ще ремай ме вниколка. Ти майките си. Абе, Не дей да плачеш, да купиш. Дайте ти. Ама я се спрече. Не дей, защото ти се ти алтата. добре ли сте, госпожо? Шапката ми. Сега това горе да е лошо. Госпожо, айде ставайте. Оп.